Знам ги, бе, знам ги. Я ми хвани 2-3 ордечки. То се е видяло, че нищо няма извадиш, ами да има какво да ядем вечера. Гледай. Да се измие очите, за да стане по-хубав на снимката. Да. Нали стои капата, потъмнело ти нещо. Ти го виж само колко е черен, нарочно. А? Колко е черен го виж само. Ама това слънцето ли? Ми да. Не е по рождение. Не, бе. Мазал се с кюмюр. Аз си го гледам аз. То тук много плитко е. Че ти къде стъпваш там толкова плитко? Нали беше дълбоко, бе? Айде един филм за Ванката един филм. Да направи $1000. Айде, Йонаки, наслукам. Жив и здрав. Точно тук се чува сигнала, бе. Кой е това, бе? Левче? О, два!